коти? Де знаєш, чи коти? Ти розбираш ли коти? Та не так уж не довіш, хто йма другу ту коти. Слава та гушні. Не пипай, тука, не бойся. Тука. А, не аж так, ти не снима. Тука съм, мари. Чакай баба да те видим, мамо. Ами аз съм заспрял да те видя и ти не искаш. Ми той какво? Дай ги за кака, лорка, да ги взема. Не пити, мамо, как какво правиш? Що не се взема с теб? Ох, защото баба... Кажи, какво е той, Симо? Кое? Вика, тати. Тука какво е той? Тати? Какво е той? Тежки, тати ли? Тати. Ми ти имаш пашки. Кажи, тати е. Ти имаш пашки. Яди, ела, не пипай. Не пипай. Цели? Ядра снимай. Не пипай. Я покажи на моята леля, къде е пъпа? Де е пъпът? Де, чакай малко са, тя не е влизнала още, чакай да го познае. И що те има? Чакай да я опознай малко. Що така гледаш? Айде, стига я. Аз съм ти, омай, чао. Мама. Тя може и да се опознава. Няма да си хоже. Ела, че си за ми. Мама, това е баба. Това е баба. Дай да ти бутна ръчичката. И какът е? Пък я замавиш да я гледа. Ти не помниш ли лятото, къде ходихме там? Мама, ще ма видели като си тихай. Мама, имаш ли, да? Чакай да сложа камерата на стойката. Чакай ли да ти да седни там? Е, ще си една деня. Какво правите? Абе, не виж, какво правите? Ебе, няма да пипам аз, ебе, ще питам. Сам да дойш на Троян да видиш. Няма пипаш. Я ще викам, няма да пипаш. Мари, кака ти лорка, както иска да те види. И ти ще се напишкала? И щото баба ти като тъй. И реки, абе, не те пипа. А тя няма да се оплаши, ми моля, не му приятел. Ми не дава зор да се стрима. Павлин ме закара с нощ. А той да закара от селско? Да закара ме и имахме зима ми там царевица. Бях купувала. И я зима и с нощ. Вие били ли сте тук с нощ? Не. Що? Аз бях на сватба. Ами, защото аз му викам, да вземе да се обим, да ги вземи ми на връщане, да въостай, да стоите както това час е да сте. Опашки! А имаш ли? Пак ли имаш памперс? Да. Ми напишкваш ли съм? О, яко кажи лови ми. Я да видам, а ти имаш обици. Яко! Ау! Да го викам. Ау! Да не е, бе. Боли е, ох. Ох. Болят ли? Не. Ти ще слышиш каниосва. Я виж леля ти. Я леля ти. Женя. А тя кажи и друг ден. И ще дойде леля. Да, на 10-ти. Де е Женя? Колко? Да, като ти шла на силу, като е лъгина, Женя се задава. Мама! Мама? Тя пък Марина е рекла. Леля е тя. Да, Леля. Да, кажи, кой е това? Какво? Мама! Мама, ти и тя му вижда това. Да, прави това. Чакай, да. Да, как прави, баби? Да я взема, а? Да взема. Не пипай, не пипай. Не, мама. Просто викам взял така на дъртек съм с малтин визор за 1000 лева. А той ли е той? Да, бе, той не е тя толкова. И да, де, ма за колко е? Нали, той лъжи тъй, дъртя. Взимава нещо за 200, ни като 1000 струва. Бле, ма той колко струва? 300 е пензелен. Тамам, много е хубав да видиш.